Еми хора, дошла ми е пратката от Тему и нека да отваряме заедно. Хайде да отваряме, защото вече нямам търпение. Тези неща съм се възнамерила да си ги взема преди много време и доста от тях съм си вдъхнала просто съм ги видяла от друг човек. Дари Лео, ще е тагна тук. Сори, ако се дразниш, че те копирам. Просто ме изкефиха високите. Надявам се няма проблем. Нека да започвам. Виждам нещо мистериозно. Не знам какво е. Аз съм си го поръчвала, обаче не знам какво е и сега ще видя. Хора, сетих се какво е. Вижте ги! Мали уникални са! Оле! Чакай малко, че не фокусират. Камерата не фокусира. Виждате ли колко са яки? Вътре има цветенце. Айде бе, фокусирай. Вътре има цветенце и е супер яко. Уникално. Ето тук цветенцето. Реално изглежда като истинско цвете. Не съм сигурна. Обаче слага се при синичките. Така, второто нещо, което отворих, са шейкчетата. Вече ги наредих цвят по цвят и имам отделение за червени неща. Затова и сега се връщам, защото има май червени и още неща. Знам, тази кутия е празна, но сега ще я понапълним само за още две висулчици. Но пък за сметка на това, тази пък е пълна. Отворихме и свещите на Alexandrina Beauty буквално. Приличат страшно много на свещите на Alexandrina Beauty, но все пак са много сладки. Оп. Така. Много са сладурски. Обожавам ги. Реално този път нещата ми от Тему дойдоха доста бързо като за Тему, защото сега сме 9 или 10. Аз ги поръчах на 2 юли, така че като за Тему отиде доста бързо, обаче това ще го сложа тук. Това тук. Това тук. Да, тези двете синичките топченца съм ги сложила на различни места, защото просто искам да има разнообразие. Това пак тук. Това синьото... Айде тук. Това пак тук. И любимото ми нещо. Лапички. Обожавам ги, вижте ги колко са сладки. Сега ще ви ги покажа, ако камерата фокусира. Аре бе. Ето така изглежда розовата лапичка и е наистина уникална. Обожавам я. Пак сложих цвят при цвят. Искам да ви покажа просто колко свежо изглежда тази кутия. Само е това малко празно, но имаме още 2 пакетчета, с които да ги напълним. Това са големи хавайски цветя, затова ще ги оставим за накрая. Сега взимаме бъбълчетата, които са предпоследни. Между другото, сори Дари, че те копирам. Наистина така се получи, но не исках. Просто така стана. Обещавам, че и повече няма да копирам, защото поне на мен не ми харесва. Розовките. Между другото, много се чудя лилаво. Просто много се чудя. Да кажем, че това е лилаво. Поне на камера изглеждат лилаво, затова така. Обаче тези двете са розовки. Това е малко по-ярко в истинския живот. А това е по-розово. Това е по-розово, не е лилаво. Оп. Има едно единствено зелено бъбълти. Пита се камерата да фокусира, ама не успява. Какво се случва? Ето я. Бъбълтито. Това е жълто. Това. В истинския живот е жълто. Абе е жълтениково такова. Ето и другите цветове, дето сложих. Значи кафеви и оранжеви ги събирам в едно, така че тези са тук. И тези са тук. И синичките са тук. И най-последното пакетче, което е с големи хавайски цветя, е последно, ако отваряме, но не е на последно място. Ама хората са много и са страшно яки. Сега ще ви взема едно да видим дали фокусира. Значи това изглежда феноменално. Чакай малко. Фак, камерата ми не фокусира. Съжалявам за грозната думичка. Просто се ядосвам. Фокусираше за малко. Добре, ще ви го покажа от така.
фокусира вече. Все пак изглежда много яко. Имаме 4 такива. Между другото, нека ви разкажа как дойдоха тези пакети. Аз, когато съм си легнала в 12 часа през нощта, се събуждам в 10. Идвам тук, правя си закуска, докато буквално турбичките са на масата. Въобще не ги отразявам, въобще не виждам. Току-що съм станала. Обаче се е оказало, че майка ми, понеже е била до някъде, е взела турбичките ми от тему, прибрала се до нас, сложила ги и после пак излязла, защото я няма в нас. Но все така продължаваме с лилавите цветенца, които хавайски, къде много са сладки, много са красиви. Имаме едно единствено, което е това. Пак отива при розовите. Така, значи, ето тези беличките, които са страшно много. И няма да ми се поберат буквално тук. Буквално ще изпъкне всичко. Буквално няма как да ги побера. Значи, оранжевите, ето тези. Тези беличките сега не ги гледаме. Ето тези оранжевите, ето тези. Които са пак много. Не знам защо съм се поръчала толкова много бройки, като знам, че няма да ми се поберат в кутията. Така, ето тези 7 цветенца. Буквално няма да ми се поберат в жълтото. Но ще ги сложа тогава при кафявото, защото те са оранжевки и ще ги сложа тук. Това пък толкова ще стане. Буквално нищо. Обаче, белите кой да ги правя? Буквално няма къде да ги сложа. А те са най-много от всичките. Те са колко? 3, 4, 8 такива. Къде да ги сложа? Кажете ми къде да ги сложа. Няма къде. Нали? Няма къде. Ми стигнахме до там да ги сложим при кафевите и при оранжевите. Направо това стана кутия с 3 цвята. Обаче, какво да се прави? Тук знам, че имам свободно място. Ами защо не ги сложа при свободното място? Буквално аз съм много проста. Паднало едно такова тук. Пак са сладурски. Тези също ги слагам в отделно, понеже ще е по-добре. И чуйте звука. Не знам дали се чува. Просто така ще е по-добре да са в отделно, за да не се обърквам. Много са красиви тези. Чакайте камерата да фокусира малко. Просто уникални са. Ако искате код, мога да ви дам. Защото по принцип бяха синючкото това, беше лилаво с бяло цветенце, обаче реших да видя и другите цветове. Имаше много избори, обаче аз най-накрая мисля, че трябваше да избера синичките, защото са страшно красиви. И мисля, че всичките такива ги сложих. Мисля, че чупливки се казват. Но не съм сигурна. Ето ги. Хора, все пак мисля, че стана добре. Не мисля, че е провал. В принцип, аз си мислех, че в пакета, който съм си поръчала, има и малки цветенца и те, чакайте. Такива по-манички, те са грамадански. Чакай, намерих майка на това цветенце. Не е то. Аз веднага започвам да правя някакви гривни, а вие харесате и последвайте за още такива видеа.